Невероятно е, когато някой ви каже, че изглеждате добре. Но когато някой ви каже, че ухаете добре, ето това е комплимент. Ако искате да получавате такива комплименти, ето това е вашето оръжие. Просто тръст ми. Обсебена съм, обсебена съм, обсебена съм. Вдъхновен от невероятния парфюм на Lancome La Vie est Belle, този парфюм ви гарантира адски много комплименти и адски много запознанства. Някаква магия. Усеща се кардамон, жасмин, бергамот, розов пипер. Просто магия. Това невероятно бижу тук съм си го поръчвала от сайта на Parfums from Dubai. Искам да ви кажа, че имат адско разнообразие от страхотни дамски, мъжки парфюми, но, повярвайте ми, вземете ли един, то обязателно ще вземете още един. И може би още един. Тичайте към сайта, тичайте към магазина, който където има възможност и подберете своя уникален аромат. Аз споменах ли, че и цените са адски добри?